Преди 19 години мотивацията за създаване на училище дойде по съвсем личен повод. Моите 3 деца. Трябваше моите 3 деца да учат български. Търсех къде в Париж можеше това да стане. И така се събрахме няколко ядосани майки. Нашите съпруги са българки и решихме да научим български език тук в Париж. Когато детето види, че собственият му родител учи български, защото явно им трябва, защото пътуват в България, защото искат да могат да общуват пълноценно с бабите и дядовците, това е много силна мотивация за детето. 1, 2, 3. Лазар, и на мен ми е приятно. Това, което аз съм преживял като малък, като ученик, искам да мога да го предадам и на моята дъщеря. Когато едно дете дойде на 3 години, на 5 години, на 6 години, аз казвам на нашите родители, че ние имаме амбиции за това дете. Това дете да може да ползва български език. Този личен инстинкт да предаваш език и култура, да го има у всички хора по света.